че ние също сме били несъгласни с това решение. Също така в сайта на Българската православна църква излезе и особено мнение на двама митрополити относно избора на сливенски митрополити. Защото избора, вие знаете, че беше касиран от една страна, чрез жалба, и второ, чрез доклад, който е внесен в Светия Синод от негово високопреосвещенство Варненския митрополит. В това особено мнение ние бяхме запознати, защото до този момент се мълчеше относно това каква е жалбата, какъв е докладът, какво е естество, защо са подадени по надлежния ред, разбира се. Ние всички бяхме в ступор какво се говори в тях. Двамата митрополити в това особено свое мнение ни открехнаха вратата, така да кажем, и ни показаха причините за тези жалби. И ясно и точно и категорично казват, че първата жалба е несъстоятелна и за тях не може да бъде взета за това, че изборът трябва да бъде касиран. Също така и доклада, който е внесен в Светия Синод, като тази жалба и този доклад са написани от отец Евгений и са входирани от отец Евгений, който е клирик на Сливенска митрополия, председател е на храм Свети Димитър в град Сливен. Вашите колеги вчера взеха интервю от него. Той изказва своето мнение, той изказва своя глас, но отново ние трябва да зададем няколко въпроса, които са доста притеснителни. Първо, самият отец Евгений нарече всички нас разколници. От неговата уста тръгна тази дума, че видите ли, всички онези, които искат да изкажат своя глас, искат да проявят своята съпричастност към това, че се нарушава устава, тези хора са разколници. Това са много тежки думи, първо, което аз и в началото казах. Правомощията ли е на отеца да квалифицира всички нас като такива? Всеки един от нас, бидейки богослов, бидейки свещенослужител, знае много добре, че това няма как да излиза от устата на един свещеник. Това има право да го направи Светия Синод. Подчертаваме един. Един свещеник. Един. Забелязахте ли колко свещеници имаше покрай него, когато той даваше пресконференцията? За съжаление, това е. Никаква подкрепа нямаше той. Това е. Един свещеник от 40 от избирателите. Другото, което той каза, че сме били само 20 свещеника, които са... Аз даже не бях там. Са били 20 свещеника, които са присъствали там на молитвата, която първо отидаха да търсят и подкрепа свещениците, както разбрах, когато изгубим пастира си, няма към кого да се обърнем, защото още и тримата митрополити не се бяха изказали. Първата подкрепа не беше да търсим молитва и защита от нашия митрополит, който ни напусна. Затова отидахме и направихме молитвата. Искам да ви кажа, че от тук присъстващи свещеници има много малко, които присъстваха на разкола в Бургас. Тогава беше разкол. Единият от тях съм аз. Не знам друг дали някой ще присъства. Всички други свещеници са млади. Тази битка пак я поведахме младите свещеници. Аз от Света Богородица бях командирован в Кирил и Методий. Другия свещеник беше отец Петър от Свети Иван Рилски. Борбата се водеше от нас, благодарение на дядо Йоаники. Но защо спечелихме тази борба тогава Бургас да не стане отделна епархия от Сливен? Защото зад свещениците стояха миряните. Тези миряни, Божият народ, както му казват, които са вярващи, които не бяха за пари. Спахме вътре в храма, хулиха ни. Тогава ни наричаха не разколници,
а ни наричаха червени буклуци, които сме червени и защитаваме ерица каква идея. Не е вярно. Църквата не се защитава нито за идея, нито за нещо друго. Църквата се защитава за вяра. Затова в храма бяха пратени, аз когато бях там, бяха пратени разни групировки, на които беше платено за това нещо, да завземат храма. Но с пари нещата не се постигат. Постигат се с вяра. Затова и според мен, аз съм нито канонист, нито нещо друго, много хора ще се изкажат. Трябва Божият народ да участва вътре в изборите за всяко едно нещо. Защото времената отново стават трудни. И на митрополите, и на свещеници ще не трябват този вярващ народ. А ние сега в момента искаме да го махнем от църквата. Много от митрополитите, които са сегашни, те не бяха в разкол. Не бяха по време на действията на този разкол. Но много от тези, които се заминаха, бяха и отвоювахме Българската православна църква да не стане както много други църкви с 1000 синода. Това искам да кажа. Относно подписката, много лесно може да се направите вие една подписка. Защото той каза, че сме само 2 човека. Не обичам неправдата. Истината е, че свещеници са много повече, които познават дядо Юротей, защото той вече е 20 години в нашата епархия и ние се го познаваме от иеромонах до епископ. Затова не трябва да ви очудва, че толкова много гласове имаше за него. Аз се очудвам, защо нямаше повече гласове за него. Защото няма един, който да каже лоша дума против него. Дори от тези, които са гласували, предполагам, против него. Не знам как. Само да свърша, да се изкаже, повече няма да говоря. Може да се направите много лесно, вие винаги правите подписката и има. Но вие може да се направите едно вътрешно разследване. Звъннете на всеки един кмет от цялата Сливенска епархия, където е служил дядо Юротей, и го питайте, той достоен ли е за архиерей на Сливенска епархия? Последно бяхме в село Воден. Може да звъните на кмета на Воден. За толкова години той е бил навсякъде е давал благословията си. Може да направите едно интервю, но на тези християни, които са истински християни, които се причащават и се изповядат постоянно, които са взимали причастие от ръката на дядо Юротей, във всеки един храм сега в неделя. Излизат от службата, само им задайте един въпрос. Достоен ли е дядо Юротей за сливенски митрополит или не е достоен? Ще чуете отговора. Предполагам, че 99% ще кажат, че е достоен. Всички свещеници, които са в нашата епархия, имат телефони. Те не са скрити телефони. Звънете им кажете. Достоен ли е дядо Юротей за свещеник? Като казвам, значи, може да отидете, вие имате кореспонденти във всяка една община. Във всяка една община имате. Отидете, предете ваш кореспондент, но не да притесняваме християните, когато са по време на света литургия, когато свърши светата литургия на излизане. Гарантирам ви, 99% ще са за дядо Юротей. Затова и изборите изглеждаха по този начин. Не заради нещо друго. Ще кажа, че дядо Юротей не е... Отец, нека само да кажа няколко думи относно избора, защото всички, това е важно, всички, които сме тук, петимата, ние сме епархийски избиратели. А може ли само да уточните, възможно ли казахте и жалбата и доклада са от един единствен свещеник? Възможно ли от един единствен свещеник да обърне и да насръчи? Кажете вие. Аз там започнах, искам да го обясня. При 2 години имаше избор за епархийски съвет. Отново, по същия пример, както се прави избор за митрополит, има избор за епархийски съвет. Отново отец Евгений, присъствайки на този избор, участвайки в този избор,
Подписвайки протокола, той отново не беше съгласен и отново пусна жалба за това, че видите ли, избора на епархийския съвет не е правилен. Защо? Сега отново той пуска жалба, подвежда за нас, той подвежда дядо Йоан с този доклад и по този начин целият синод и народ, че видите ли, един или другия, единият от достоизбираемите епископи не може да умело или неумело върши своята работа в Поморийския манастир, а другия е неизбираем. И той манипулира по този начин Светия синод. Не само синод, обществото. Разбира се, защото ние до вчера не знаехме какъв е доклада и каква е жалбата. Двамата митрополити, Видински митрополит и Никополския митрополит, те в своето особено мнение ни открехнаха вратата, както каза, за това какво представлява жалбата и какво представлява доклада. Защото ние до този момент не знаехме, ние се чудехме. На какъв принцип ще се касира този избор, в условие, че има една обикновена жалба или пък един доклад. Но какво представляваха те, ние не знаехме. Ето вчера ние научихме. И самите митрополити казват, че първо това е несъстоятелно, жалбата е несъстоятелна, тя не може да бъде взета под внимание да бъде касиран един избор. И второ, доклада подвежда. Защото в списъка на достоизбираемите епископи, те предварително са били са определени. Светия синод се е произнесъл, че те са достоизбираеми. Това означава, че самите митрополити са сигурни и убедени, че те са достойни да бъдат кандидати за удобявата Сливенска митрополия. И в един момент, видите ли, по един доклад, който не е проверен, митрополитите взимат едно решение да касират избора. Без проверка, без задълбочено обмисляне. И на всичкото отгоре в края на този процедурен ден, те се опитват да вземат едно решение, което да променят устава и променяйки устава, самите те да избират своя събрат митрополит без участието на епархийските избиратели, без участието на народа, като пак казвам, показва се устава на Българската православна църква. Отец, ето тук можеш ти да се... Става въпрос за това особено мнение на тримата митрополити, към което ние се придържаме. И то напълно удовлетворява съзнанието на православния християнин, независимо архиерей, иерей и мирянин, че църквата е духовен организъм. Тя не е фирма, тя няма управителен съвет. Тя е един духовен организъм, в който ние глава е Христос, тяло Христово, с всички нейни членове, които има своята функция този организъм да функционира в пълнота. Тоест, ние не можем да разграничим висшия клир като някакъв елит, който няма необходимостта при взимането на решение управлението на църквата да се ползва от участието на миряни и свещеници. Друго, което искам да обърна внимание, върховният законодателен орган, както тук е посочено, е Църковният събор. Ние нямаме състояние за неотложност, както се казва в това писмо, придържаме се към него. Нямаме това състояние на неотложност, в което трябва при някаква специална ситуация да бъде променен устава еднолично или поради решението на няколко митрополита. Устава се променя при случаи, когато има църковно-народен събор. Така че това напълно нас ни удовлетворява и задавам още един въпрос. Този, който застава с жалби и с определение какво сборище сме ние, дългата ръка на държавна сигурност се употреби също като внушение, че това има някакво задкулисие. Ние не заставаме със своите личностни характеристики, със своето мнение. Някой зад нас контролира този процес. Този, който подава жалбата и спекулира с това, че той има благословия и е говорител на синода и на дядо Йоан. Има ли действително тази благословия да квалифицира кой какъв е? Да слагат църковни санкции и наказания едва ли не, че този събор е разкончест. Това са моите въпроси. Но това не е събор, Тоест ние ще искаме от дядо Йоан, ще го помолим, разбира се, или с писмо, или публично да потвърди, че той е дал своето благословение и своето разрешение отец Евгений да представлява него, да представлява Сливенска епархия и да представлява
Светия Синод. Защото в крайна сметка Светия Синод си има своя говорител. Това е негово високо преосвещенство, Киприянство, Разогорски митрополит. Как той от името би било от името на Синода или от името на митрополита да прави квалификации, че това е сборище, че това са разколници, че това е тълпа. Също така да добавя, че не само че той излиза с това писмо, той не само обвинява мирените, не само обвинява нас, но по този начин смятам, че на самия авторитет на църквата той посяга. Митрополитите по някакъв начин са били подведени. Със сигурност са били подведени, защото те не могат да не вземат мъдро решение. Все пак знаят много добре силата Божия, много добре знаят откъде се получава благодатта при духовенството, затова те са били подведени. И пак да се върнем. Отеца, който ги пише тези писма, отец Евгений и неговия брат, много добре знаете, следите сайтовете, обвинение, продажби, нищо не може да бъде продадено, защото устав на Българската православна църква от 2008 година много добре е отбелязано, че не може нищо църковно да се продава, напротив, може да се увеличава имотното състояние на църквата, с което тя да гради неделни училища или прочее. Затова ние сме направили правилни и мъдри избор за нас. Присъствахме там. Имаше икона, която дядо Йоан лично е донесе. Каза, че тази икона е от Карея, донесена от Света гора, столицата на Света гора е Карея. Че пред образа на Пресвета Богородица многократно са провеждали избори. Че донесе си урната, която каза в тази прозрачна. Беше обвинена, че урната е прозрачна. Но, знаете ли, аз няколко пъти казвам, че даже за избори на митрополит трябва вота да е явен, защото да стана с моята позиция и да кажа защо искам този митрополит. Каква е моята позиция? Нищо не е явен, таен е. Нищо не беше нарушено. Отец Себастиан беше избран за един от тричленото състав на тази комисия, изборна комисия, а изборната комисия води от дядо Йоан. Дядо Йоан накрая, знаете ли, има го в записите на Светия Синод, го има. Той се отдъхна. Много приятелски се отдъхна. Той каза да, мина добре. Мина спокойно, защото за един митрополит да проведе избор и този избор някой да каже, ние го касираме, ти не си го провел право. Но това е петно върху него, върху неговия авторитет. В крайна сметка той е варненски митрополит. Той се отдъхна, разбирате ли, съвсем приятелски. Ще видим, че съвсем приятелски. Последния избор той е подведен по някаква причина. Прави ли впечатление, че той самия мълчи? Той самия мълчи. Можете да обясните, да конкретизирате какво искате? За какво настоявате? Значи нашето желание да бъде възстановен избора, не да бъде касиран. Не да бъде касиран. Нека да се разгледат жалбите. Нека да се види дали тези жалби наистина имат основание и този доклад. И знаете ли, давате ли си сметка, че набляга се, че един от кандидатите, който бил в този списък, 10 членния списък, бил недостоен. За кой човек може, кой от вас може да каже, че някой човек е недостоен? А камо ли той е епископ? Как може епископ да бъде недостоен? И ако е недостоен, защо е в списъка? Да, може ли недостоен човек да бъде в списък на Светия Синод? Светия Синод ни даде възможност на двамата кандидати да се защитят. Те не им дадаха време да кажат своята позиция, да кажат вие можете ли да опровергаете тази жалба и този доклад? Те не им дават възможност. Те веднага приемат наредба, с която самите митрополити ще си изберат своя кандидат. Това и в гражданското право, как всеки един от вас има право да се защити, ако някой го обвини. Беше подведен. Въпрос за това как е възможно една единствена жалба от един единствен свещеник, който вече е правил донос срещу ваши хора, да бъде взета под внимание и то за такива драстични промени. Възможно ли, аз ще ви помогна, възможно ли той да е бил подтикван от членове на Синода, за да може да се предопредели избора? Вижте, ние нямаме доказателства за това. Ние правим предположение. Самият свещеник на интервюто, което ваши колеги взеха в понеделник, той каза, че става въпрос за имоти, става въпрос, видите ли, за земи. Ние не заставаме за такава позиция. Защо? Защото ние не можем доказателно да кажем, видите ли, то се такъв или такъв накъв. Ние не правим квалификации. Ние защитаваме устава, разберете го и съборността. Отец, нека само да се изкаже. И неправилността на начина, по който се провежда. Искам пак само да насоча малка една препратка на това интервю в понеделника, в което се взел до 10 момент само да ви кажа. Аз дословно ще ви прочита неговите думи,
Защото е много важно вие да ги разберете. Защото там е зададен въпрос. Да разберем вие какво искате. Добре, ние ще ви кажем, но аз искам само да потвърдя част от неговите думи. На въпроса на това как от ваш колега, защо според него отец епископ Елтея е имал толкова много гласове, той казва следното нещо дословно казвам. Първо гласуваха разнопосочно, за да не може нашият втори да се дублира с техния. И за да не стане първи. Задаваме въпроса, кой е неговият? И тези думи, ви сами не можете да си Дали това да е решаващия глас, да си го кажем направо, за бъдещ патриарх? И оттам въпросът е ясно ли сте дали патриарха? Не насочвайте пресконференцията по-нагоре. Ние искаме, първо пак казвам, ние искаме да кажем, че не сме съгласни с касирането на избора, както искате да чуете. Не сме съгласни с тази наредба, която променя устава и ние желаем да бъде проведен избор, така както устава на Българската православна църква го повелява. Да вече е проведен, просто да се утвърди. И освен това, това е в средата на самия избор. Той беше започнал. Процедурата е започнала непрекъснато. Процедурно почти на 2/3 беше преминал избора. Така че по средата на една процедура, в края да промениш условията, Освен това, виждате, ние не отговаряме на нападките с тази злост и искаме с добрия тон, без да търсим конфликт с синодалните митрополити, с добрия тон да се стига до правилно решение. Защото ако ние отвръщаме с начина, по който сме хулени, наистина ще стане разкол. Значи ние тази квалификация, разколна си дългата държава, самочинно сборище, тълпа, тези квалификации как могат да излязат от устата на свещеника? Ако търсиме доброто, с добрите средства. И още нещо, Какви действия ще предприемете? Първото действие, което ние предприехме, това е едно писмо, което ние ще входираме надлежно в Светия Синод, с който задаваме няколко въпроса и изказваме своето несъгласие с начина, по който е касиран избора и по който е внесена тази жалба. Вие видяхте, че ние бяхме пред сградата на митрополията, молитвено се така обърнахме нашите митрополити да вземат под внимание това. И продължаваме. Разбрахме, че от мирените се предприема жалба във всички храмове в Бургас специално, защото ето виждате, че ние правим тази пресконференция в града, защото става въпрос за нашата духовна околие. Но тази жалба и тя се разпространява и в останалите духовни околия. Разбира се, ето отец е представител на Малко Търновска духовна околия, така че ние всички сме заедно. Не може да става въпрос само за Бургас, че видите ли, ние искаме да защитим своите. Всички свещеници от различните духовни околии са за това, че ние трябва заедно да се опитаме да изкажем своята свободна воля и своя глас и да кажем, че не сме съгласни с това. Има един друг въпрос. Обърнете се към представителите на миряните, които са избиратели. Как те се чувстват, когато тези хора са направили не само усилия в своя личен план да водят един здравен духовен живот, те са избраници на своите духовни общности, те са представители на тези общности, това са хора с активна позиция, направили са усилия да пътуват до град Сливен два пъти, защото един път имаше въвеждане в това как ще протече изборната процедура. Дядо Иван много старателно ни представи тази процедура. След това сами избор в пълнота 42 от 42 възможни избиратели в пълнота участваме в този избор. Това беше многократно утвърдено от дядо Йоан, че изборът протича по установения ред. Този избор беше протоколиран. Всички се подписахме старателно от това, че е преминало. Дядо Йоан се подписа, подпечата и след няколко дена подведен, очевидно от някакви внушения, всичко това се касира. Как така изведнъж става незаконен този избор? По какъв начин? След като в целия процес на изборната подготовка и самия избор беше законно и утвърдено от митрополита, който е законно избран от членовете на Светия Синод
да е местоносител на починалия митрополит Йоаники, и този човек през цялото време отговорно изпълняваше това, което му беше поставено като задача от Синода. Никога и по никакъв начин ние не заставаме срещу Светия Синод. Заставаме единствено само срещу решението, което те са взели пак под някакво давление. Някакво давление на кого ние не можем да кажем и не знаем. Казваме го честно, не знаем. Но тези наши митрополити, те са наши митрополити. В случая Варненско-Великопреславски митрополит Йоан в момента е временно изпълнява Сливенски митрополит. Точно така. Ние се молим за неговото здраве на всяка една божествена служба. Тяхната власт е от Бога. Те същевременно са хората, които по един или друг начин те водят Българската православна църква. Искаме тази несправедливост, която под давление на някой е направена, да спре и да се възстанови този избор, който ние е посочили. Вижте, между 42 души няма как всички да гласуват за един човек. Няма как. Затова има първи, втори, трети, четвърти, пети. За всеки един глас, бяха 200 кандидати, за всеки един има дадени гласове. Имаме го даже списъка някъде. Да, ето в Отец Николай. За всеки, за първият, всеки е предпочел, разбирате ли? Друго нещо да ви кажем. Ние сме съученици с тези митрополити. Аз не съм съученик само с двама от митрополитите. Ние сме колеги. Ние сме хора, които ги познаваме, разбирате ли? Хора, които ги познаваме. И ми имаме доверие. Имаме доверие. Това доверие, за съжаление, сега е малко нарушено, но аз смятам, че разглеждайки, виждайки нашата духовна упоритост, че ние искаме правдата. Ние нищо друго не искаме, искаме правдата. Искаме устава да бъде спазен, процедурата да бъде довършена, а тя ще бъде довършена след като се избере Сливенски митрополит, но по този начин, както е почнато. С избор в Сливен, с 26 гласа за еди кой си, с 22 гласа за еди кой си и накрая, знаете ли как между другото, митрополитите последния час утвърждават. Вижте колко е отговорно, как утвърждават кой избрание. Върху Светото Евангелие, което стои на Светия престол, на което 10 минути по-рано е приключила Светата литургия, те слагат бял лист и пишат името на случая Петър Косев, да, епископ еди кой си, и той го отваря и показва. Ето това е моят избор. Вижте колко е отговорно ти върху Светото Евангелие да си произнесеш твоя избор. Значи, става дума за много морал, за много вяра. Там не може да се съмнявате във вярата, в тяхната вяра. Ако имате някакви други въпроси, защото сигурно вие си имате всички тези, които са... Към днешна дата устава променен ли? Как ще се направи? Значи, вижте, устава се променя само на църковно народен събор. Това не по тия халва да го отвориш. Така че, пак казвам, от 2008 година няма църковно народен събор. Всички митрополити, членове на Светия Синод, са избрани според този устав. По този начин. Те самите не са избрани по начина, по който предлагат чрез назначение. Други въпроси има? Варненският митрополит Йоан беше по същия начин с особена народна любов, противопоставен народа, за да се утвърди той като митрополит. Той не беше назначен. Нали? Да, това искам да кажа. Благодаря. Който 40 години управляваше Сливенската епархия. 44 години. Имаше ли негова воля, която той искаше да бъде спазена? Той посочи ли някого, който е достоен? Действията си очевидно е посочил, но това вече е друг въпрос. Ние няма как да знаем, защото публично не е изказал нито една, че има свой фаворит, или този, или он. Ние не можем да знаем. А негово преосвещенство Винаги, наясно когато ли с тези кадри? Вие знаете ли какво е състоянието? Казва, че се подобрява, Това, което вие журналистите знаете, това знаем и ние. Че той се подобрява и все по-добре. Така каза говорителя на Светия Синод. Ние повече това не знаем. Други въпроси имате? Каква може да е причината да не се иска да се избира митрополита, да се назначава директно от Синода? Авторитарна власт. Симпатия към определен човек. Авторитарна власт на конкретни хора в Аз ви казах и в началото. Нарушава се принципа на съборността, участието на всички. Да, но причината, поради която? Причината е, може би, както казват и събратята, може би един вид авторитарност,
за избор. Нали, няма какво друго да отговорим на този въпрос. Имаше публикации, че може би да се пресекат сенчески интереси, особено в този район, където има много имоти. Има ли според вас? За имоти, които се намесват в тези? Не, вижте сега. Аз съм епархийски съветник в Сливенска митрополия вече трети мандат. Първото е грешката, че митрополита трябвало да знае абсолютно всичко, закони, дядо и Ротей не бил така подготвен, така слушам. Никой не го е изказвал глас. Кой заместваше Йоанники, когато той отсъстваше? Дядо ти Ротей го замества винаги, когато той отсъства, защото той му е викарен епископ. Това е едно. Имотите в църквата, дядо Никей се е съветвал винаги със съветници. В този епархийски съвет има. Предния имаше един икономист, Бог да го прости, господин Стефан Лазаров от Ямбол. Много добър икономист. И един юрист. Беше Минко Стефан. В сегашния епархийски съвет, който е с изтекал мандат, както казаха колегите, отдавна, малко като тези назначения, как се казваха там, с изтекал на комисиите, майде да не влизам в това нещо, също има юрист и още един юрист. Дядо Никей винаги се е допитвал за имоти и за тези неща до юристи и икономисти. Така че и следващия владика може да е един обикновен рибар, както свети апостол Петър. Да не е толкова начетен, но той може да се направи екип. А епархийския съвет без негово знание не може да се продаде нито един имот. Имали сме оферти вътре в този епархийски съвет за 14 години. За ели си кой имот, дайте ни го. За ели си кой имот, дайте ни го. За другия имот, дайте ни го. Не може да го дадем, както казах отците. Има решение на Светия Синод, че на устава на Българската православна църква, че църквата не може да продава имот. Така че това е заблуда. За имотите, че някой си натискал, или си какво искал и какво не искал. Един въпрос ли аз имам, бих искал да задам. Какво е ненормалното, да кажем, ако от тези 42 избиратели всички избират един епископ и са единни? Така, тъй като епархията, в която те са, е нормално да е единна. Не, винаги може да има различно мнение. Ние сме единни. Ако всички гласуваме за един епископ, защо трябва да се касират изборите, питам? Ами трябва да сме. Трябва да сме единни. В този момент ние трябва да бъдем единни. Вижте, и друго нещо. Предстоят най-важното, Великия пост. И в навечерието на всеки пост, а най-вече на Великия пост, човек се покайва, за да може поста да го извърви. А ние до края на Великия пост трябва да имаме митрополит, който с всички нас заедно да посрещнем Христовото възкресение. Затова има време. Светия Синод може да вземе много правилно решение часове, даже преди 12, защото те обявиха 12 за дата, когато те самите ще посочат двама. Къде е демократичното? Най-хубавото нещо в този свят, в който ние живеем, е, че можем да гласуваме. Имаме възможността да гласуваме, изразяваме я. Ние вече изразихме. Ние, между другото, нашата воля вече изразихме. Нека да се спази това наше мнение, тази наша позиция. Нека да се спази. Допусната е грешка. След 12, ако те посочат двама и те не са вашия избор, какво следва от тук нататък? Не очакваме такъв резултат. Да, не очакваме. Очакваме, че тази конференция, пресконференция, ще доведе до знание на светите членове на Светия Синод, че освен тези трима, които са разгледали дълбочина на нещата и са ги уставно и юридически издържали в това си обращение, това си особено мнение, и другите ще бъдат по същия начин запознати с нередностите и тенденциозните сигнали, за да се провали и да се касира този избор. Това очакваме. Добър знак ли е, че Синода пусна в сайта си тях? Това беше първият знак, който беше. Това е много добър знак, че има вече процес да се преразгледа, ако има нарушение по отношение на сигнала. Не може един сигнал, който даже не е оповестен официално, да повлияе на такова неотложно решение. Такава неотложност да се вмени, че има нужда от неотложност и че има огромни проблеми в епархията, които тази неотложност само може да преодолее. Само на вашия отговор да кажа. Ако един наш събрат казва, че ние сме разколници, но нашето мнение
е едно и също с мнението на трима митрополити, значи, това означава ли, че и те са разколници? И това не е ли клевета от страна на този отец? И не бива ли Светия Синод да се сезира и да потърси отговорност на този свещеник, как може да квалифицира както свещеници, така и митрополити? И не е ли редно църковен съд да вземе отношение по това? Така че това също трябва да бъде един много важен момент. Моят апел към вас е: помогнете ни. Защото този митрополит, който ще бъде избран, и ваш митрополит. Може ли отвън в двора да разслуша? Така, елате. Може. Само, че вие искате да подпишете, да снимате... Да видите подписката. Те са подписани по-голяма част от тях. Нека всички събрати, които са дошли мирени, нека една обща снимка да направим. Това искаме. Братя, нека една обща снимка да направим.